На пръв поглед може да изглеждат като грешка в инфраструктурата, но малките паркове всъщност играят важна роля за местните жители и за околната среда в Австралия. В много подобни градски райони всъщност няма обществени пространства, като площади, градинки или паркове. Има пътеки за разходка, но има неща, които не могат да се правят там. Например, няма как да се построи детска площадка или някое по-официално място за прекарване на свободното време. В Сидни има около 400 парка с различна големина, от много малки до много големи. Тъй като жилищните сгради навлизат все повече в природата, понякога за местните става трудно да намерят място, където да се отпуснат и да общуват на открито. Миниатюрните паркове решават този проблем. Не е необходимо да разполагате с много зелени площи, за да извлечете полза от това да се разхождате сред природата. Понякога тези по-малки паркове могат да бъдат много по-лесни за управление и могат да обединят хората по нов начин. В австралийската столица вече има няколко мини парка, а много други са в процес на изграждане. Обикновено с площ по-малка от няколко стотин квадратни метра. В миналото урбанистите не са предвиждали място за такива зелени площи, но тъй като става все по-трудно да се построи един голям парк, градовете започват да обръщат повече внимание на миниатюрните. Въпреки това, градските райони все още се нуждаят от по-големи. Градовете ни стават все по-горещи и тези по-големи паркове ни помагат да намалим температурите. Това не може да бъде постигнато само с джобни паркове. Хората също се нуждаят от разнообразни възможности за отдих, които малките пространства не могат да предоставят. Проучванията показват, че за да бъдат градските общности по-здрави, местата за живот и отдих трябва да разполагат с поне 30% открити зелени пространства.